2050 да се постигне пълна въглеродна неутралност. Вау! До 2050 да се постараем да махнем въглеродните диоксид, че те имат танчета. И какво значи всъщност пълна въглеродна неутралност? Да не изпускаме въглеродните диоксидчета и да не изпускаме метанчета. Да, през 2015 това с целта си за 2050 го решили в Париж. Никакви метанчета и въглеродните диоксидчета в света или във въздуха преди след 2050. Да спрете и да спасим света, отколкото да го унищожим. Защото преди май няколко години вие казахте, че ще свалите градусите до 1,5 и да не се покачва повече. До 2050 година. Yeah. По земята не е жалостта. По земята. Yeah.